Jurnalistka sorsun bir. Sor onu. Ne için geldin Bulgaristan'dan ama? Драги родители, уважавам ви, обичам ви, целувам ви. Ама помогните на нас, бе, другари. Ние сме гладни, от глад додахме на други държави. На Варна пътищата са трошени, на София са трошени, на селата са трошени, няма не останаха хора на нашата България. Обичам България, обичам моята къща, ама няма как да живея, нямам хляб, нямам лекар, нямам пари за лекарства. Моля ви, другари, българи и граждани, вземайте назад нас на тъз Германия сам. Хубаво Германия, всичко наред. Хубаво живот тука, ама родния край, хубав край, нашата България. Обичам България, ама не ми дават хляб, не ми дават ядени. Умираме от глад, пътища са трошени. Парламента взема парите, слага на джоба си, а не мисли за народа си. Останаха без граждани. Настървят си гражданите на България. Не останаха хора на България. Няма вече хора. Останаха. Изгуби България живота си. Изгуби България гражданите. Война направи, гладна война. Хората бягат от война. Ние избягахме от България от глад. Умираме. Моля, България, вземай нас назад. Ние сме готови да се върнем. Обичаме България. Драги здравители! Yine. Терпе. Aç